и да чуем от нашия кореспондент Мартин Георгиев каква е ситуацията там. Здравей, Мартин! Здравей, оценка на щети, поставяне на понтонни мостове на места, за да се оправят трасетата, защото има 7 паднали моста. Ние се намираме на един, който вчера се отвори дупка, поради това, че тежкият трафик от Царево към Варвара, надолу към Южното Черноморе, е пренасочен през ето този комплекс Нестинарка. Тук имаше дупка, която блокира и колеги с часове, деца се прехвърляха. Този тежък трафик обаче ще остане много дълго време, докато бъде изграден този понтонен мост. Не е ясно колко дълго време, нито Агенция пътна инфраструктура се ангажира с това. Мостът се намира в съседство на главния път, той трябва да бъде съборен, а понтонните съоръжения от военните ще бъдат тепърва изградени през река като тази. Казвам тази, защото тук се оказаха най-големите проблеми. Виждате натрупаните тип язовирна стена според хората, блокове, каменни блокове са направили преграда, не естествена преграда на тази река на комплексна Нестинарка. Ще ви покажа и вижте там изронената почва, където се виждат отходните тръби, които се вливат в морето. Тук са най-големите нанесени щети. Водите не могат да се отекат. Този мост е изключително така стар, го водят, но преди това реконструиран. Не е ясно как ще поеме този тежък трафик. Оценката до този момент е за около 25-30 милиона лева, обявиха от община Царево. За такива средства ще кандидатстват пред държавата за възстановяване, но преди всичко, както казахме, инфраструктура и само инфраструктура, това е много скъпо. Това, което всички разбрахте, утре е обявен на национален ден на траур, а от Агенция пътна инфраструктура обявиха, че ще работят и през утрешния ден за този път, за да съборят моста и изградят понтона. Карат се съоръжения, които през обходни маршрутите, като са огромен тунаж и висок тунаж, и още в днешния ден се очаква да пристигнат, може би утре до обед. Но така, тук те първа със всеки изминал ден ще излизат все повече проблеми. Проблеми, свързани с възстановяване на нормалният начин на живот, доколкото може да бъде нормален след всичко, което се случи тук и четирите човешки жертви, които взе водното бедствие. Каза, че 20-30 милиона ще са нужни за възстановяване на инфраструктурата, но какво се случва с двата язовира, които са над Царево? Разрушени ли са техните стени? Трябва ли спешно да бъдат възстановени? Не, направихме проверка на язовирите, не са разрушени, те ще бъдат изпуснати тук от властта и от хората, дори които са опозиция на властта, казват, че благодарение на тези язовири, които са били изпразнени, те са били естествен буфер за тази вълна и не се е стигнал до нещо по-голямо като бедствие, тъй като приливната вълна е можела да отнесе оазис, местността, която се намира до Лозенец. Така че превантивно те сега са пълни, ще бъдат отново изпуснати постепенно, за да могат да бъдат естествен буфер при, не дай Боже, нови дъждове. Виждаме ситуацията зад теб. Рязко приключи там туристическия сезон. Какво казват хотелиерите обаче? Ами не е приключил. Само това мога да кажа. Днес на плажа в Китен хората си летуваха, плажуваха на плажа в Лозенец, въпреки че е забранено къпането. За Царевот наистина приключи. Да, сезонът е финито, както го обявиха тук, финал за него. Не, няма никакви изгледи. Хотелиерите ще търсят компенсации. Друг проблем изникна днес. Тоест, ако си тази местност, но нямаш адресна регистрация в, т.е. Нестинарка. Ако си тук, имаш някакъв хотелски комплекс, но нямаш адресна регистрация в Царево, не можеш да кандидатстваш за помощ пред държавата или общината, под някаква форма да бъдеш компенсиран. Така че и този проблем ще излезе на дневен ред. Така е, тежко ще бъде за всички, които имат някаква собственост в местата, които са засегнати. И само с едно изречение да ми кажеш, има ли бедстващи хора в момента в Царево и региона? Не, това е най-добрата новина. Няма бедстващи хора. Добре, много ти благодаря за това включване. Беше важно за нас. Благодаря ти още веднъж. Сега